Здравейте, аз съм Клави. Това място сигурно не ви е познато много, но ако гледате Тони Беги, може да разберете какво е това. Малко лаги, но не знам защо. Какво е това? Това не е чак толкова. Да карам направо. Днес приехаме в Brothercraft, където започнах да си оцелявам, както виждате вече имам диаманти, но са си гличнали. И Iron, и живея с MCBG, който в момента то няма никой в сервера по принцип. Нека да ви разведа малко. Така, даже ми плащат вече, не точно ми плащат, но с Iron. Ако знаете, това е къща на Sirius и на Warzone 1. Да, това не ви. Къща Warzone ще ми плати 25 Iron, ако му оголемя къща. Нали, аз му оголемих вече. Беше преди по-малка, само оголемих. И сега чакам да ми... Чакам да ми даде 25 Iron, защото трябва да ми плати в много лаги. Тук има някаква врата. Така, тук са почнали някаква постройка, не знам на кой. Това е на Ауф къщата. Няма да спойвам тук какво има. Това е нещо, по което още горе-долу работя. Това е първият шоп, който е направен специално от мен. Който се казва Shop for Houses, нали? Който иска, тук може да прочетете. Ако искаш да ти построя хом, кажи ми, нали, Клауди. За да се запишете, нали, каква къща да направя, пишете голяма, средна или малка, тире и името ви. Нали, тук да пишете с табела. И е отворена. Ако искате голяма къща, трябва да платите 5 диаманта. Средна къща 3 диаманта и малка къща 25 айрон. Както на него, аз му показах тук графика и той се съгласи. Но аз му я разширих, така че... Да. Сега да продължаваме натам. Там живее и Дейвид БГ. Какво пише тук? Тук ще спална, там и вие. Мето тук си е спална, ама е точно на тия 4 блока е спална. И да, това е като цяло оунъра. Там, Тони БГ. Път към къща на Дейвид БГ. Да, ето. Там живее и ProGamer. Няма ProGamer 22. Тук всички са ютубъри, между другото. Не знам, мисля, че Дейвид не е. И... може да е, но не знам. Така. Насам... път към Томи БГ, MC БГ, който той е MC БГ 1 и Клауди геймплей, но той е написал каналите ни. Така, по тази много пробита пътека минаваме и надявам се Томи да не съм споенал нещо, но като гледам той вече е качил клип за къщата му, как я прави. Това е неговата база. Хом, Томи БГ, моята барака. И да, тук това е защото това всичко е защото той ми е приел в сървъра и това като подарък, но той още не го е видял. Diamond Chestplate. Те всички имат такъв подарък, между другото аз не го дарах. Warzone си го взе. Дарах на всички такъв подарък, защото диамантите се игличнаха и нямаше какво да правя с тия честплейти. Продължаваме насам и какво да видим, някаква къщичка тук.
Тук е мина. Това е. Абе, това е моята къща. Тази. Това е мина. Аз тук Cloudy and Ams's House, която почти всичко сме пренесли в другата къща, защото тази е малка, не стигаш място. И се пренесахме в по-голяма къща, която направихме, кога направихме вчера, днес, не се спомням, преди един ден. Cloudy Am's, това го написах. Да, тук някакви декорации е правил. В тези шефтове няма нищо. Така, тук нещо като честро има. Тук са всичките блокове, много коблстон, защото много купаем. Оръжие, някаква кирка. Там, тук рудите, 7 диаманта. Някакви рандом. И след този коблстон е бордъра, така че затова сме сложили тази табела да не се преминава. Строго забранено. И да, като цяло е това сървъра. Няма нови апдейти. Някой друг не съм показал, мисля, че. Да, това беше всичко, което трябваше да покажа. Ама не показах на прогеймъра къщата. Тя е на остров. Някаква къщичка там се строи. Не знам на кое. И нещо много гадно лаги. Съжалявам, ако ви лаги доста, но не знам как да го правя. Да, там се вижда моята къща. До Дейвид. Само момент. Затворено. Добре, бе. До на Дейвид бе къщата там, аз си планина, която виждате. Там живи прогеймъра. Прогеймър 22. Може да се абонирате за него, както споменах. Мисля. Как не ми лаги под водата, пък като зада. Как сече. Сече като за световно. Да. Тук е на прогеймъра къщата. Той няма още къща, но тук си оставям нещата, но так на... Да. Базата на прогеймър 22. Не баря, иначе аз ще те набарам. Да. Прогеймър 22. Ако отидете по-натам, бордъра ще ви убие. Бордъра ще не убие, тъй че няма смисъл да ходя натам. Има някакви неща, но няма да спорвам повече. Там живее Дейвид. Ама и Симо БГ участва също. Или Симо YouTube. Да. Симо БГ мисля, че ще напиша спам за по-бързо. Окей. До на Дейвид БГ къща мисля, че там горе беше на Симо. Или там. Там има нещо. Там нещо свети. Та къща не знам на кое може да се чудя. Чудя са на кое. Кое имаше торч. Ето кое има там. Това е на Симо, мисля, че. Окей. Но кирка има тук. Малко спойнах, ама както и да е. Аз ви показах. Показах ви какво имаше общо взето в сървъра. И си чакам още 20. Чакам сега рано още от Warzone. Ако гледаш това клип, дай си ме айрона. Или пък
Ай, много си че, бе. Коста тука. Да, аз моят шоп е първия, но тук не знам, може да е шоп също. Where? Къде ми е Iron? Да, и Сирок също живи тук, но него няма да аз. Щупих табелата и я написах наново. Ето тук. Сирокс и Уерзон живеят. Но там също има яко място, между другото. Съм на прогеймера. Някъде там social border, но там, дето е на Симо къща. Мисля, че това е на Симо, между другото. Там има място. До на Симо. Някой ми каза, че търси такова място, като нашето в моята база. Ще отидем в нея. И да знаете, сървър е привет, така че не ме питайте за IP-то, защото няма да ви го кажа. Пък и кандидатурите са затворени. Мисля, че са затворени. Съжалявам, ако не сте влезли. Тук живея с... Кой беше? МС. Да, вече го казах. 7 диаманта. И 8 голд. Между другото, Уерзон понякога идва да купая в нашата мина, защото неговата мина е малка. Да. И... на MCBG грамотността. Вижте как пише. Диаманти, айрон, лапис и редстон. Редстон. Просто може да напише. Ще го напиша по-качествено. Нещо. Даже не го е довършил. Окей. Random. Force. Lipums. Tools. И тук какво беше? Blocks. И една табелка съкратихме. Зад кубо стон стената има бордър ще го напиша, който ще ви убие. Окей. И така се възползвахме. Защо имам такова в мене? Това смятам да е за края на епизода. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате. И чао!